С предвидените 8000 лева ще бъдат подменени два промишлени хладилника. Въпросните пари са икономия на домашен социален патронаж в Казанлък от 2016 година. Директорът на социалното заведение заяви, че целта е постепенно да бъде подновявана материалната база, за да може тя да реализира икономии. Нашите съоръжения тук така съвсем спокойно мога да кажа, че са от 91-а година, а може би от преди това, когато е било стол на общината. Това е и лошото, и хубавото, че ние сме съумели по някакъв начин да ги поддържаме тия неща, но те са твърде стари и морално изхабени. Те харчат много ток. Да ни кажа, че всеки месец ние имаме изгорял реотан, фриона на хладилника е изчезнал, не може да замразява. На единия хладилник вратата падна, не може, изгнила, не може да бъде поправена. Ние имаме проблем с тези големите промишлените хладилници, които, както казах, са от много години. Там се слагат тавичи, там се слагат тези големите съдови, които не могат в малкия хладилник да влезат. Ние за тях имаме проблеми. И имаме проблеми с две ракли, които живот и здраве, ако успеем да спестим парички, ще си купим и тях. 900 порции на ден се приготвят за ползвателите на три услуги, предоставени от социалния патронаж в Казанлък. 300 души в общината ползват услугата домашен социален патронаж. Те ежедневно от понеделник до петък получават храна и безплатно медицинско обслужване и санитарно почистване по желание. Домашен социален патронаж обслужва хора в неравностойно социално положение в Казанлък, Енина, Крън, Розово, Хаджи Димитрово и Бузовград. 62-ма са потребителите, които към момента чакат, за да бъдат включени в тази услуга. Социалният патронаж в Казанлък предоставя и услугата Дневен център за стари хора, която се ползва от 30 души, както и работи по проект Топъл обяд в община Казанлък, в който са обхванати 40 казанлъчени.